Здравейте хора, какво става? Ето ни на официална страница на GTA 6. Ето и за какво става просто. Така трейлърът го видяхме. Всички знаем вече, че играта ще бъде пусната на 26 май 2026. Както може да видите, то се пише, че ще бъде актуална за PlayStation 5, Xbox серия. За PlayStation 6 не знам, много хора казват, че ще бъде пуснат PlayStation 6, но това, което поне за момента се знае, че PlayStation 6 ще бъде пуснат най-вероятно 2027. Поне такива са горе-долу датите, за когато би трябвало да излезе шестицата. Говорим за PlayStation, а не за GTA-то, но пак няма с представа. Може по някакъв начин PlayStation да решат и да си пуснат шестицата може и по-рано. Ще е изненадващо, но може би ще е хубаво, ако е пуснат по времето, когато излезе самата игра на GTA 6, но нищо не се знае. Така че, но въпреки това пише, че ще работи на PSP 5, така че който иска може да се го купи. Там нататък вече всеки сам решава дали ще играе на PlayStation 5 или на Xbox. Така, както вече предполагам всеки знае, историята се разиграва пак в Vice City. Чейсън и Лусия са главните актьори. Това го оставям, всеки може да си го прочете, който иска на пауза да се удаде, да си го прочете като цяло въведението в играта. Тук има някакви такива анимации. Ето ги отново Джейсън Дювал. Да. Джейсън иска лесен живот, но нещата просто стават все по-трудни. Ето отново Джейсън така. Така обаче, понеже записа го правя от телефон, виждате как когато движа нагоре скрола ми се движи самата анимация. Така. Ако нещо се случи, аз съм точно за теб. Може би трябва да се допълни копеле. Още един ден в рая, нали? Maybe. Това ми е интересно. Срещата с Лусия може да е най-хубавото или най-лошо нещо, което някога му се е случило. Джейсън знае как би искал да се развият нещата, но в момента е трудно да се каже. Може би тук някъде, откъдето в момента тази сцена явно, може би тук някъде се запознава с Лусия, не знаем. Ще се разбере естествено на играта. Всичко това са някакви такива предположения. Тук определено е представен и като лош с прецелил мерник и тук се забавлява. Най-вероятно фаща се рибка, пък знаеш, може да е друга стацията. И къде е Лусия. Някак си, да, добре си ги направили. Сякаш се отиват някак си заедно, не знам. Определено добре си ги направили. Със сигурност някак си ходят двамата като двойка. Лусия Каминос. Бащата на Лусия е научил да се бие веднага, що можела да ходи. Значи още от малка се е почнали с тренировките. Повече от всичко Лусия искат добрия живот, за който майка е мечтала още от времето в Liberty City, но вместо недовършени фантазии, Лусия е готова да вземе нещата в своя ръце. Да, и започва да се забавлява. Това ще е някаква доста яка сцена, между другото. Може би ще е, не знам, пътуват на някъде, дали ще е към Купон или Купон е в момента в разгаря си в самата ситуация, тук където е снимката, не знам, но е доста забавно, доста готино изглежда. Единственото важно нещо е кого познаваш и какво имаш. Това е факт от всякъде. Животът че може да е нейният изход, може би. Сладка е. Напишете в коментарите. Аз мисля, че даже да, доста е сладка. Така. Тук много готино. Вижте с каква риска е. Сещам се за първата Vice City, в която героите с
подобна риза, само че синя. Само в неони, да. Когато слънцето избледне и неоновите светлини светят, всеки има каквото да спечели и още повече да загуби. Као Хамптън. Той е печага. То се беше с джипката, не съм сигурен. С пикапа, кой беше, май беше той. Ами ако всичко е в интернет беше истина, може. Някои работи се естествено в интернет, но някои работи не. Добре. Твърде много птици летят, но около перфектна формация. Да. Разгледайте вайсите. Я да видим какво ще излезе. Всичко в излишък. Далеч сме от 80-те, но вайсите все още е в слънчевата и забавната столица на Америка. Добре, това е готино според мене. Да, това е яко. Добре, направи се го интересно между другото. Я чакай. Така те са някакви други между другото. Да, това са някакви други агенти. Най-вероятно ще имат нещо общо в играта. WhatsApp лига. Те се причат като на някакви немци по българското Черноморие. What the fuck? Окей. Да, нормално е. Трябва да има всеки персонажи. Как е? Мацките танцуват яката. Гледай. На куките още не им дреме. Това малко е като някоя сцена от някой хип-хоп клип, само че от по-изминалите години, защото в днешно време не знам, малко като цяло клипове има като цяло такива клипове. Преди години се правяха много по-интересни клипове. И може би рапърти бяха такива, че правяха по-шантови клипове, които бяха много по-забавени и яки. Но днешно време май са по-различни, ако не се бъркам. Как да е? Има. Пуснали са доста сценки, между доста снимчи са пуснали. Ето това бяха. Добре. Окей. Буби Айк. Това малко ми прича на Ice Cube. Или на Rick Ross, да я знам. Нещо такова. Всичко е въпрос на сърце. Валя от сърца. Добре. Това е някакъв босец изглежда. iPhone че ли е това? Виж го, Apple-чето. Така нещо. Може някакъв бос, някакъв бар, някаква дискотека, да я знам нещо такова. Не, предположих, дори дощ не го бях прочел, хора, просто предположих. Парите от клуба плащат за студиото, а парите от наркотиците плащат за всичко. Да, със сигурност е така. Висококачествени разфасовки. Леонида Кейс. Я да го разгледаме. Портал към рая. Днес код е небрежен. Баровете са претъпкане. Това е готино. Да, това е яко. Карали са трътнетките. What the fuck? What the fuck? Добре, яко е. Ръсти, добре. Това е... Добре. Изглежда като някакво плажно заведение, ако такова да я знам. Его, да. Купона на Макс тук на яхтите. Това мисля, че са други, не знам. Да, това не са главните герои, други хора някакви са. Рандъм някакви. Рандъм от играта. Добре, това беше.
Така. Дрейк Уан, жрец. Пак някой от гангстерите ще е тая. Само сурови записи. Печа някакъв рапър, дязнам. Може някакъв Бостън към клубовете, не знам. Това ще се танцорът като моите ако албумът хит, диджеите ще го въртят. Да, правда, така. Сега с лейбъла. Гледа, че някакъв рапър най-вероятно. Предположиш, че може би ще е някакъв рапър. Grass Rivers. Добре, ще в влажните зони. Добре. Охо, тук са явно тези крокодили, алигатори, неукротимото бежи от короната на Леонида. Тук те изглеждат много брутални, човек. Гледай ги какви са. What? Те са като някакви излезли от Джуманджи. Нещо такова. Малко как излезнахме, бе? Чакай. Ай, къде беше това? Добре, това изглежда готвено, но това някъде добре. Смятай такова алигатор ти ги заградили. Това е страшно. Така, добре. Реал Димес. Тия маски изглеждат като рапърки, между другото. Вирусни видеа, вирусни кукички. Бейлукс и Рокси, така се казват. Тя даже ще има си такъв като с някакъв ланец с нейното име. Рокси. Със сигурност мисля, че са някакви рапърки, нещо такова според мен. Не чакай, защо така не го пускам вече. Но това е другата рапърка. Те може даже е някаква, има някакви яки татуси, май. Не знам какво са е татусите, някаква зъта има, това долу като някаква перуда. Тук има звукозаписното студио. Добре, тук са някакъв купон. Да. Готино е. Други снимки. Всъщност той има още една е тая. Добре. Това тук. Тук е някакво такова като аниме, някакво такова за няколко, за 1-2 секунди. Как си денсът някъде. Добре. Всичките ми стотинки са в този куп. Запознай се с моя близнак, направете го дублирано. Не един удар от славата. Порт Гелехорн. Няма да го видим. И живее здраво. Това е забравеният бряг на Леонида. Старлет Мотел. Добре. Изглежда интересно. Това е някакъв гангстер, вижте го. Това е някакъв гангстер. И забавляват се, май.
Като на къмпинг се дава. Направо са като на къмпинг. Раул Баутиста. What? Баутиста. Опцията е от значение. Това си изглежда като някакъв мафиот, да го знам. Да, то спише. Слотата поне се знали приятели. Мисля, че би било разумно всички да помним това. Професионалистът се адаптира. Така е. Гледайте Амброзия. Да поддържаме лионеза сладка. Да поддържаме към сладка. Ето гласа на лионеза започва тук. Така. Тук някоя група рокери. Джъткат яко. Дори те се казват така. Окей. Това стената е босем. Джейсън е с тая маска, не знам. Я чакай. О, те умият колата. Забавно е това, да. Да назаде. Към брозата изкивахме. Брайан Хедър. Но той е някакъв такъв наркобарон. Така и къде са нашите главните? Нещо се оглеждат. И те. И хора, това е като цяло. То не ми пуска като го натисна, ако е някаква анимация това. Защото като го движа нагоре надолу, тогава се движи. Това е. Като цяло. Това е същото, което пише в сайта за тях. Чакайте, налично за PlayStation 5 и Xbox. Вземете Rockstar пропаганда. Получението на новите на другите от да, може да се абонират най-врат някак се за самата игра. Че нещо такова нещо, но няма. Планината Калага. Тук и го пуснахме се. Защо пак така го изхвърля това, бе?
Ето са двата трейлера от миналата година и не от миналата, от предната година. Така може да си ги изтеглите. Тия работи може да си ги изтеглите. Също така не работи, бе. Как на късно работи? Не знам дали умишлено направим това. То е една секунда това, човек. Както може да си ги стиглите, ако искате, и скриншотовете. Само тия три бяха работи. Аз мисля, че има повече работа за тегнене. Това е. Това е като цяло агенти, който изкача. Чакайте. Здравейте, хора. Чакай малко. Какво се изтегли? Къде се изтегли? На мен ми излезаха, че се изтегли тези салати пък. Добре, как да не знам къде се изтегли. Ще проверя после се изтегли накрая. Ако е харесва ключ, може да отпаси каналата, се бърза канала, заполучете за следващ ключ, който скача така до скоро на CD и нападете, ако играта. Чао!